Над Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа до умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури ще бъдат в интервала между 25 и 27 градуса. Температурата на морската вода е между 24 и 25. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В сряда времето ще остане без съществена промяна. Ще духа слаб северен вятър. Възможни са временни заоблачавания. Температурите ще бъдат в интервал от 19 до 29 градуса. Температурата на морската вода между 24 и 25. Вълнението на морето 1-2 бала.